За пореден път Фермер 2000 доказа защо е в топ 5 на фирмите у нас, ориентирани към земеделския бранш. Към богатото си портфолио с машини на световни производители на агротехника, компанията отскоро включи и висококачествени селекции семена, предлагайки продукти на сръбската фирма ПКБ Агроекономико и фирма Осева от Чехия. Продуктите, които представяме на тези фирми, са основно пшеници и царевици. Днес на това поле ние ще демонстрираме 9 сорта пшеница, от които 6 вече са доказани на българския пазар и доста земеделски производители, над 100 в цяла България, тази година ги изпитват. Заедно с това ние ще представим и 5 нови пшеници, като нашата стратегия е: първо, ние изпитваме дадените продукти, в случая семена пшеница. Ако те докажат своите качества, следващата година ние ги предлагаме на земеделските производители. Новите сортове се сравняват с еталона на българския пазар при пшеницата, сортът Енола. Ако тези пшеници, които изпитваме през първата година, дадат като добив над 10% от Енола, за нас те представляват интерес, следователно ние смятаме, че и за нашите клиенти ще представляват интерес. Амбицията да предлагат на фермерите най-качествената селекция е определила и водещите сортове на Фермер 2000 при пшеницата. Роксанда е сръбски зимен сорт хлебна безусилеста пшеница. Тя е среднокъсен сорт, достига височина на растението до 75-85 см с висока братимост. Прави по-голямо продълговато червено зърно. За реализиране на висока добив се препоръчва използването на поне един фунгицид в началната фаза на растеж. Сеидбената норма е между 28 и 30 кг на декар. Сортът е издръжлив на измръзване и високи температури, както и на полягане. Има висока устойчивост към болестите – брашнеста мана, септория, фузариум и листна, жълта и стъблена ръжда. Но най-важната му характеристика е потенциалът му за добив – 620 до 1100 кг от декар. Друг водещ сорт сред топ предложенията на Фермер 2000 при пшеницата е чешкият ранен сорт Бохемия, който е създаден с цел съчетаването на висок добив на зърно с добри хлебни качества и ранно зреене. Сортът достига височина на растението между 105 и 110 см и средна устойчивост на полягане. Бохемия има средна способност на братене и е много толерантен към замръзване. Освен това е с много добра устойчивост към най-разпространените болести по пшеницата – брашнеста мана, кафява и стъблена ръжда. Сортът е класифициран като пшеница с много високи хлебни качества и високо съдържание на протеини – 13,5%. Има много добри качества на брашното. На полевата демонстрация край град Русе присъстващите фермери се запознаха и с най-новите предложения от Фермер 2000 при земеделската техника. Това са 56-та, 66-та и 76-та серии на тракторите Масей Фергюсън, които са на пазара от тази година. Те са оборудвани с нови двигатели на Масей Фергюсън, производство на компанията Siso Power. Подходящи са за всякакъв вид обработки, защото се произвеждат в различен диапазон на мощност. Предимството на машините на Масей Фергюсън е тяхната здравина, ниски експлоатационни разходи и иновативните решения в тях. Сред другите атрактивни предложения на Фермер 2000 беше и американската самоходна пръскачка Милър. Машината е изключително удобна за използване в средни и големи земеделски стопанства. Със своя просвет от 183 см тя може да реши всяка задача на клиентите. Като бонус към земеделските стопани са изгодните условия, които им предоставя Фермер 2000 при закупуването на машините и тяхното сервизно обслужване. Фермер 2000 има изключително добър сервис с минимум 6 до 8 човека сервизни специалисти във всеки регионален офис. Регионалните офиси на компанията са в всеки по-голям град, като започнем Монтана, Плевен, Търговище, Русе, Добрич и естествено в Южна България, Ямбол, Стара Загора и Пловдив. Компанията вече разполага и с офис в София. Сервизните специалисти отговарят по всяко време на повиквания от своите клиенти. Земеделската кооперация на Илия Илиев от село Павел обработва 4000